counter. Продължаваме напред с... само секунда да оправя размера на таковата. Така. Някой проверял ли е Питър Шиф днес? След като Питър Шиф е супер биткоин беер, след като винаги говори против биткоин и така нататък и казва, на подкаста му каза, че балона станал още по-голям, което ще създаде още по-големи сълзи, когато се спука балона. Той е тотален лузър. Фолуърите му, тия, които го слушат и го следват, ще го мразят много след година. Всичко, което аз казвам, е мои мисли и така нататък. Не съветвам никой, както преди малко казах. Не ви казвам шортвайте, не ви казвам логовете, не ви казвам купувайте. На всеки един казвам следното нещо. Образовайте се на тема биткоин. Какво е блокчейн, заради това казах ония плейлист с най-важни клипове за всички биткоин начинаещи. Какво е блокчейн? Какво е Distributed Ledger? Какво е Proof of Work? Какво е Proof of Stake? Как работи Difficulty Adjustment алгоритъма на биткоин? Какво означава това, че имаме халвинг на всеки 4 години? Как работи инфлацията? Как работят централните банки? Когато човек се образува на всичките тези теми, тогава сам може да си вземе решението иска ли да купува биткоин или не. Да разбере какво означава, че биткоин е permissionless, да разбере, че биткоин е censorship resistant, че е децентрализиран и така нататък. Всички тия качества са много важни, защото парите, с които работим днес, не е така. И съответно мисълта ми беше, че не искам никой да ме мрази, нито да ме обича след една година, защото ме послушал да купи или да продаде. Не искам хората да ме слушат. Единственото нещо, което искам е да давам информация и да давам мои мисли, но те са си мои мисли, то е мое мнение. Съответно, може да греша за някои неща, може да съм прав за други, но никой за нищо не съветвам, освен да се образова. Това за мен е правилен съвет на всяка тематика, които ще се образувате и за това как работи двигател с вътрешно горение. Полезна информация. Нека да мина през чата. Мислиш, че така.